Аз съм Селиме Кърджалиева, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Селиме Кърджалиева има 18 годишен стаж като учител. Тя е магистър по социална педагогика, член на ГЕРБ от 2007 година. Като член на ГЕРБ работя за повече толерантност и за равен старт за развитие на етносите в България. Основната ми цел е да покажа, че ние сме алтернатива за хората в смесените райони, че ние обединяваме, а не разединяваме. Като евродепутат ще се боря да продължи реформата в образованието. Искам училищата в смесените региони да придобият европейски облик. Ще работя за преодоляване на младежката безработица в България. Гласувайте за ГЕРБ, защото подмяната на вота, обезсмисленето на демокрацията и незачитането на желанията на хората трябва да спре. Всеки ден управление на това правителство е загубен ден за България и за всички нас. Нека да вдъхнем вяра и надежда на хората в европейското бъдеще на страната ни, защото България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.